А сега Краси Боев ще ни разходи до Чипровци. Градът е известен с производството на прочутите по цял свят чипровски килими. Но Краси отиде там, за да види с очите си как се прави домашна бира. Гледайте. Цеци, здравей, готово ли? О, здравей, Краси. Как ще е готово? Те първо трябва да си намърси малко ръцете. Така ли? Без мръсни ръце нищо не става, нали? Така е. Здрасти, радвам се да те видя. И аз много се радвам да те видя. Уважаеми зрители, представям ви Цветомир Стефанов. Един от най-големите отличници в България. Математика? 6. Български? 6. Химия? 6. Физика? 6. Насякъде? Насякъде. Само шестици. Само че, уважаеми зрители, ние не сме дошли при Цеци само за да си говорим за неговата отлична диплома и за многобройните му успехи на различни олимпиади, а за неговата страст да прави, внимание, бира в домашни условия. Така е, правя бира и то не е от днес или от вчера, а от както съм на 16 години. Така ли? А сега на колко си? Сега съм на 19. Не е минало много. Не е минало много, но мисля, че за това време доста усвоих и доста хубави бири се получават. Това ли си приготвил сега? Инсталацията за правене на бира в домашни условия? Да, и забележи, това е първата ни инсталация, с която някога ние сме правили бира и може би в Чиповци за първи път с тази инсталация. Някога е правено бира. Да, забравихме да кажем, че сме в Чипровци. В Чипровци сме, да. Първото нещо, което да направим е, ще загреем водата в този съд. Така, добре. Те добавим първата суровина, а именно малца. Валим. Валиме. Аз ще се дръпна куп. Така. Така. От тук нататък сгряваме водата, добавяме малца и целим да държим тази смес на температура от 65 градуса за час, час и половина. И е готово, така ли? Не, за съжаление не е много бързо. Как ти дойде идеята да правиш бира? Аз още от малък с баща ми варим ракия. Аз покрай него, едно малко любопитно дете. Да. Обикалям, интересувам се. Ама тати, това ще го правим така. Ама тати, онова ще го правим по друг начин. Да. Той ми вика, гледай само моето момче, имаш интернет, само и играш този интернет, пани прочети нещо полезно. И аз 15 годишен влизам в един форум и започвам да чета за процесите по направа на ракията. И попадам аз на едно разделче, че може да се направи бира в домашни условия. Четене. Натрупах знанията, престраших се, поръчихме първите суровини. А чак сега, отиде при баща ти да кажеш, тате, ние ще почнем да варим бира. Той от началото погледна, каза, ама ти лут ли си, бе? Как ще варим бира вкъщи? Но малко повече говорене, човека ми се довери, какво пък толкова може да загубиме? Взехме суровините. Взехме тенджерката. Да, та тенджерка. Па та тенджерка, ако ти кажем, баба, колко боб е варила. Сега, Цеци, много важен въпрос. Имаме ли право с теб да вариме бира в домашни условия? И няма ли сега от някъде да долетат данъчните с полицията? Спокойно. Имаме пълното право, всеки е свободен вкъщи да вари бира. Стига, нали, да ни я предлага. За продажба, за така? За продажба, да, точно да, така. Да. Какво стана с първата тенджерка, която сварихте? Какво се получи? Първата тенджерка, както я виждате, тя е малка. Крайното количество бира, което извадихме, беше 2 литри и половина. Сложихме бирата в стаята, завихме с едно одяло, трябва да е натъмно. Да. Температурата в стаята беше перфектна, 20 градуса. На бъдни вечер вече бирата беше готова. Така. Бирата беше неуглена, беше мътна. Да. Не беше достатъчно газирана и беше силно алкохолна. Ама мога да ти кажа, че това беше най-специалната бира, която някога сме опитвали. Все едно, все пак беше излезнал от нашите две ръце. Сипахме в една чаша, имаме си един ритуал, всеки един от семейството отпи по една глътка. Да. Споливахме
Успех! Хайде, край, сега да видим водата дали е готова. Да, добре. Примериме. Трябват ни 70 градуса. Ето, гледам, че... О, виж, тъмън ги, точно, тъмън ги е стигнал. Догодихме ги. Предлагам ти да забъркаме с теб един червен ейл. Е, това е светлия малт. Той ще ни е основата. Тук имаме карамелен. Ще сложим и малко от тъмния малт. Той ще ни даде леки карамелени нотки. Така ще обогатиме профила от вкусове. И сипваме директно, така ли? Първо ще трябва да го натрошим. Смляхме малца. Супер. Готов. Вече да го слагаме. Така. Започва процеса на захаряване. Целта на този процес е на най-прост език казано да извлечем захари от малца. Другата суровина, дрожжите, са вълшебни микроорганизми. Те ще изконсумират тези захари. Да. В процес на ферментация и ще ги превърнат в алкохол. Това в интернет ли го пишеш, Цеци? Защото аз не съм чел такива неща в интернет. Не знаеш къде да търсиш. Ага. Това е изключително ценно, което показваме сега, защото имам чувството, че феновете на бирата са почти толкова, колкото феновете на ракета в България. Аз съм почти сигурен, че са повече. Особено тук в нашата област, официална статистика казва, че в България най-много бира на глава от населението се пие именно в Монтанска област. А знаеш кой е измислил бирата? Не. Той, който е измислил ракията, само че на другата сутрин. Да, верно. Да. Тя готова вече, бе. Деци? Чакай малко. Чакай малко. Има си още, тук с теб има да си варим още 6 часа. Да. Последствие има да чакаме още 3 седмици. А няма ли нещо готово? Разбира се, съм подготвил. Да. Искай заповядай на масата. Да, благодаря. Преди да съм ти казал на здраве, да ти кажа още един факт. Жените в Монтана пият повече бира, отколкото мъжете в Пловдив. Това как го разбра? Къде го видя това? Това си е официална статистика. Така ли? Страшна е бирата, Цеци. Супер! Браво! Давай да нарежем мезето. Трябва си малко мезе за бирата, нали? Трябва си, особено в това време. Това ще ти кажа, между другото, това не е много подходящо време за пиене на бира. За бирата сезон няма. Цеци, колко такива тенджерки с бира сварихте с бащата преди да стигнете до ето този цвят, този аромат? Преди да достигнем до това съвършенство, през ръцете са минали над 50 барки. Барки. Да, като тази бира, която пиеш в момента, не е направена на онова оборудване в тенджерката по аматьорски начин. Направена е в нашата най-голяма гордост, нашата пивоварна инсталация. От нас измислена, от нас направена и ние вариме бира на нея. Баща ми е електротехник. Аз разбирам от технология на бира. Мога да ти кажа, че това е перфектната спойка, за да се роди една пивоварна инсталация. Тук ли е? Тук е. Ще ти я покажа. Цеци, тук е различно вече. Ето, тук се случва магията. С тате, двамата, тук всичко изработихте, така ли? Всичко измислихме, всичко изработихме. Това са унази тенджерка, но в малко по-голям мащаб и по-усъвършенствена. Това са нашите узахарителни съдове. Тук смесваме малца с водата. Тук извършваме процеса на захаряване. След това прехвърляме бирата към другата стая. Там се крие нашия варилен съд. Това как разбрахте, как да го подредите, Цеци? Отново от интернет. Знаеш ли принципа на процесите? Знаеш тяхната същност? Ти знаеш точно последователността на процесите и започваш да мислиш според мястото, според бюджета, който имаш, какви машинки да вземеш и по какъв начин да ги комбинираш. Откъде събрахте бюджета, Цеци, за това нещо? Всичко... Събираш от закуски, защото ти тогава още беше на училище, нали? Още беше ученик. Още бях ученик. Аз тогава бях си натрупал така една доволна сума
спестявания, семейството помогна, родители, бабите така се включиха. Така е доста добре. С финанси. Именно това, че използвахме много ума си, за да проектираме това място, спестихме доста средства. Цветомир, ти си реклама на успех. Айде, аз ще го кажа, защото ти няма да се похвалиш. Е, много се учи вече, че съм похвален. Да. Общо взето, до каквото се докоснеш и то се получава. Защото казах, че си печелил олимпиади. А най-големият ми успех национална олимпиада по счетоводство, когато бях 12-ти клас, спечелих националния кръг. Състезанието включваше теоретични задачи, както и практически задачи. Имахме внос, там работим с валути от Европейския съюз, извън Европейския съюз. Възможно най-сложните счетоводни казуси, които може да седат на един ученик. Най-големият ми кос тогава психиката, тъй като напрежението е голямо, доста боен дух. Възприях цялото приключение и че по перфектен начин си изиграх картите. Първи си на национална олимпиада по счетоводство. Най-логичното е да си счетоводител. В тези времена счетоводителите много се търсят. Така е, но моята страст е това да варя бира. Другата моя страст е да се занимавам с предприемачество. Един добър предприемач трябва да разбира от всичко по-малко. И аз затова се стремя да науча добре счетоводството. В момента уча маркетинг, уча също графичен дизайн. Аз гледам от всяко нещо да го уча добре и накрая да събера целия един този пъзъл. Знаеш, Илон Мъск, Бил Гейтс, Стив Джобс, всички са тръгнали от гаража. Да. Така и ние, и нашата бира, почнали сме от най-малки съд. Надявам се да пожеламе много успехи. Защо все още си в Чипровци, Цеци? Защо не си в София и защо не хванеш самолета и не отиеш някъде в Европа, в САЩ? Насякъде биха те приели така с отворени обятия? Виждаш Чипровци. Едно изключително красиво място. Освен това, Чипровци има много богата история и много велико минало. И ще е грехота с лек пръст да замахна и да избягам от тук и да не изпълня дълга, който са завещали моите деди да продължат тяхното дело. Тук съм роден, тук съм израснал, тук ми е сърцето. Тук има много потенциал, който все още не е развит. Инвеститорите казват, купи на ниското, продай на високото. Тук в момента сме на ниското. Имаш ли самочувствието, че може да си пример за твоите връстници? Надявам се да съм добър пример. Трябва да има такива хора, защото ние младите, ако напуснем родните си места, просто няма кой да остане и няма кой да ги развие.